Каква е разликата между компютърен томограф и ПЕТ скенер? И каква е информацията, която ни дават тези две изследвания? Най-просто казано, и двете целят да видят какво се случва вътре в тялото, но работят на различен принцип. Обикновеният скенер или компютърният томограф дава моментна картина на тъканите и органите в тялото. За да се получи по-хубав образ, може да се използва контрастно вещество, но изследването може да се извърши и без него. Докато ПЕТ скенера е доста по-прецизен метод за диагностика. Там вече задължително се използва така наречения радиофармацевтик, който се инжектира венозно и започва да се усвоява на клетъчно ниво. И самото изследване проследява точно това. Какво количество от това вещество се приема от различните органи в реално време. Повишеният метаболизъм на туморната тъкан поглъща повече от този елемент и съответно това се вижда на разчета, който се получава след изследването. В документите, които получава пациента, се описва къде се намират точните находки, какъв е техния размер и каква е тяхната метаболитна активност, която се обозначава с съкращението SUVmax и цифра, която показва степента на тази активност. На база на получените резултати вече се прави и стадирането на заболяването, дали е първи, втори стадий и така нататък. И тези резултати също биха послужили на лекарите за това да знаят откъде е най-хубаво да се вземе биопсията и да се направят евентуални прогнози за лечение. По-вероятно е още в самото начало при появата на първите симптоми да се прати пациента на компютърен томограф, защото е значително по-евтино, може да се запази час по-бързо и вече от това изследване, ако има някакви съмнения, се преминава към следващите етапи, а за тях ще ви разкажа в другите ми клипове.